инициатива, която всяка година с дечицата подемаме в връзка с благотворителността, която е основна част от нашата работа с дечицата. Учим децата да бъдат добри към, освен другарчетата си, към всички от околния свят. Инициативата дойде от децата. Те сами предложиха картички, изработване на топки, украси за коледната елха. Много от родителите също дадаха и поеха инициативата вкъщи, изработиха с децата много от тези красиви неща. С мама и тати, даже после ни изпратиха и снимки, в които се виждаше детенството и мама и тати как работят в семейството. Коледа децата. Ще им пожелаем много хубави неща и ще им дарим много хубави подаръци. Какви подаръци изработихте? Ами много хубави гирлянди и всякакви подаръци за елхата им. От какви материали ги направихте? От клечки, малко краса и от малко гланчов блок. Носа украса. Какво искаш да им кажеш на хората? Да им е по-красиво в стаите с тази украса? Да. Как ги направихте играчките? Разкажи ми. Ми бойдисахме ги с... Бойдисахме ги с... лепило и после ги направих. По случай Коледа искаме да ви пожелаем да сте живи и здрави. Още... дълги години приготвили сме за вас специална коледна украса и почерпка, изработена от всички деца от нашата детска градина. Много любов за вас! Попитахме всъщност от какво имат нужда дечицата в комплекса Света Петка. Поддържахме тясна връзка с госпожа Вълчева и тя ни разказа, че за тях би било много добре, ако си украсят стаите и целият комплекс, нали, с детски рисунки. Това ще внесе наистина един детски творчески така почерк, една друга атмосфера. И по този повод така дадахме задание на децата и всеки нарисува това, от което той така мислеше, че би могъл да зарадва друго дете. Пожелаваме на нашите приятели от комплекса весела Коледа, мили деца. Бъдете лъч светлина и надежда, бъдете здрави, щастливи и усмихнати. Зима с бяло красива, кара всеки шал да се увива. Но това не е беда, речица, бързо си гравите шините. Тичайте по белите пазалки, големи и по-малки. Но сега за малко тук останете и се наредете. В тази нощ за моите празници ще разкажем и обичаи чудесни да покажем. По случай Коледа искаме да ви пожелаем да сте живи и здрави. Още дълги години приготвили сме за вас специална коледна украса и почерпка, изработена от всички деца от нашата детска градина. С много любов за вас! Благодарим, че вие се притичате на помощ и ще растете едни хубави, големи, добри хора, които ще помагат сега на тези деца, другата година на други деца, след това ще помагат на възрастните хора и така ще си помагаме взаимно. И за това тези деца, за които вие направихте тези прекрасни кошници и подаръци и сте нарисували картина, те направиха също картина за вас, която всеки ден, като си я погледнете в детската градина, ще си спомняте за тях и за това как всеки един от тях си е оставил ръчичката тук. Това са техните ръчички, може да си ги мерите с тяхните. И показва наистина тяхната обич, защото те понякога им е трудно да изразят с думи това, което изпитват. Така ще се мерите ръчичките. Да, с тяхните. Вижте с колкото вас.
децата с коледната украса, търсихме подходящи книжки, които да занесем на дечицата, пекахме сладки за възрастните хора, заедно с децата, общо взето участваме пълноценно в подготовката. Бяха с формички, които бяха човече, звездичка, елха и еленче. Бяха с бял шоколад и пръчети и такива топчета. Подобни инициативи какво възпитават от децата? Много е хубаво, защото посяват семенцето на добротата още от съвсем мънички. И аз усещам как той всяка вечер, като се прибере вкъщи, има желание да помага на хората, да винаги иска нещо добро да направи на някой, да помогне. И това е много ценно. Искаме да поздравим за Коледа бабите и дядовците от старческия дом, като им пожелаем здрави дълголетия. Всяка година ние ги радваме с нашето коледно тържество от песни и танци, и тази година сме изработили специална украса за елхата им. Почерпка и видео в нашето коледно тържество. Но са, да са живи и здрави. Това е едно внимание към нас, което просто ни прави по-щастливи. И не сме изостанени. Аз лично не съм изоставена нито от семейство, нито от внуци.